идеята на празника е гонене на лошите сили. Прави се след Богоявление по стар стил, след 6 декември, сегашно 19 и 20 януари. Започва се от реката с благословията на дедо Поп. Целта е да изгониме всичко лошо, каквото имаме, а то лошо се трупало. И като почне от Рождество Христово до Иванов ден, са така наречените мръсни дни. В тия дни не се правят сватби, не се правят годежи, не се правят радостните ритуали, кръщенета не се правят. Живи и здрави! В това събитие участват предимно млади хора, мъже, които са смешно облечени, нарисували са си лицата като сурат, а някои са си сложили маски, които са закупили от града. Главни действащи лица в този джамал са попа, булката, младоженеца, свекър, свекърва, шаферчета, кум, кума. Традициите са нещо красиво, бих казала. За съжаление, не познаваме символизма им. Опитах се да търся защо точно джамал, защо точно камила, и не можах да намеря задоволително количество информация. Нали, знаеме, че има Девенджи, това е другото название на подобен празник тук в Елин Пелинско. Джамал по принцип на арабски означава камила. Интересното е, че такива маскарадни игри се правят и в Мала Азия, правят се в Молдова. Сутрин рано се отива на река Искър, където се прави водосвет като черковна литургия, след което се посещава дворовете и домовете на почти всички къщи, с изключение на траурните къщи. И винаги в всички джамали, които се правят в Шопско, има камили, направени камили. Заради красотата на животното ли е, защото и мъжете като се понапият, викат на жените си камили, не знам за какво, но има нещо. Когато се влезе в двора на някоя от къщите, булката отива и целува ръка на стопаните, а попа мърмори някакви молитви, за да избягат неволите, болестите, да има здраве, живот, на добитъка, на стоката, на животните, на стопаните, както и берекет на полето. Покрай тях се движи просяк, който проси подаръци за младоженците. Предимно се състои от пари, месо, хляб и така нататък. Като малка винаги съм гледала джамала, винаги сме като деца тичали сме джамалите, чакали сме да ни поначернат малко, да ни гримират и нас. Гримираха ни с пепел от печката и после си смеехме един на друг, защото себе си не виждахме колко сме хубави. И така беше джамал, един от най-радостните празници. В този театър може би играеш някаква роля, която по принцип в живота не играеш. Те на практика са мъже, които се превъплащават в женски образи, една част от тях. В празника не участват жени. Имаше тук няколко момичета, които имаха интерес да участват и мъжете казаха, няма да правим джамал, ако има жени, искаме да спазим традицията. Мъжете са силата работа. Още даже в клетвата, която изказват коледарите тук във Враждебна, в самата клетва има едно наричане на края. Даже аз го знам. А кой мъж преорава да си преоре
преорава става на преораване на чужда нива, да си преоре от прагу до огнището, да си посее бела белия, да му се роди шиклика, метлика и чиста ланска подладница. С ногти да я ожене, с мачки да я прекара, с поганци да я ожене, увърше и с нея да си напълни катерична машина и тя лакът и половина празна да е. И с това да си прекара зли и добри години. Целта на цялото това нещо е да се прогонят злите духове от къщите, болестите, неволите на хората, да дойде доброто, да има здраве, живот и берекет. Джамал си го ползвам почти всяка година, беше позанамерен малко. Но само режите поеха тук от някоя друга година и сме се настроили и веселба е. Аз, примерно, си гледам някое друго пръсенце, направим си домашно, това, онова. Аз това ми е кеф да го покажем. Вино съм наприл, пелинче. И просто те днеска цял ден си една такава тръпка, която е много приятна. Даже беха повече шегаджи, повече майтъпчи. Само малко на тия младите им е малко по-така странно. Все едно прохождат в системата. Да сте живи и здрави. Но его сега хващат и дечица покрай тях. Това е за здраве, за верикет, даже за хаир на къщата. Даже ни на черна. Дечица да родат, да такова и така е. Така е прието от някого от дедите ни. Цяла враждебна е била на роди. Шагерска, Буховска. Абе, тук са били хората, комплект всеки е държал. На така, ние сме дошли тук нова враждебна, по-късно. А другите към Искъра, от черквата на там, те друга черква имаме там. Другата черква е старата. И най-старите враждебчани са към Искъра. Да. Бате, уговорно при тази година. Една книга има написана за квартала на Найден Зимбилев и там подробно описан целият празник. И на мен ми се стори много интересно, тъй като няма нищо общо с кукерския празник. Тук е много по-пишно. Всичко е с едно огромно чувство за хумор и местните са доста пипегливи и се шегуват с всичко. Найден Зимбилев е основател на читалището. Вероятно е роден някъде около 1900-та година. Не мога да кажа кога точно. Това е местен учител и така от интелигентните хора в квартала. Книжката е много богата и описва традициите, историята на самото селище Враждебна. Въобще е една богата книжка с информация за края. Разглеждайки обичаите, които са правени, защото тук са чествани и Тодоров ден, все още имаме съхранено лазърство, коледагите може би до някъде ги загубихме. И четейки сред празниците, срещам празника Джамал и почвам да питам какво е това, защо не се провежда. И благодарение на моята свекърва Стефка Златкова, която е била дългогодишен секретар в читалището, тръгваме от къща на къща
и почваме да питаме има ли живи участници, защо не се прави, как точно се е правило. И може би в продължение на 2 или 3 месеца от къща на къща стигнахме в другия край на Враждебна. Ние живееме в този край, близкия до София, а всъщност Джамала е провеждан в тъй наречената махала до Искара. Хората с умиление си спомниха за празника, разказаха ни много неща, снимки ни събраха благодарение на тия снимки. Това всъщност са снимките, които имаме от старите участници. Разказаха ни кое как се прави. Хората, които ставаха на площада и с нещо подпомагахме, например, имахме едни костюми мексикански, дадахме ги на Джамала и така си останаха. Но след това аз не можах да възстановя Джамала и затова се радвам, че моята снаха поде така инициативата и ми я подкрепиха и читалище, и кметство, и най-вече хората. Всички се радват, никой не се ядосва, че Джамал му е влизал в къщата. Докато някога, като се ходеше Джамал, става дума в някъде годините, около 50-та година, 45-та, 50-та, това, което аз изпомням с моите дълги години, джамалите гледаха нещо да, като влезат в къщата нещо и да си вземат. Мечката, например, се гази някой за здраве, той трябва да й плати. Този, дето лъска обувки, трябва да лъска обувките. Пак трябва му се плати. Невестата трябва да целува ръка. Пак трябва да й се плати. Изобщо такива едни се им се трябва да им се заплаща по нещо. И ги даруват с кой каквото има. Еми аз съм булка. А младоженека къде отиде? Нека избега. Ево ето. Ама ти това е тук беше бъде. Е, това е извръщение на младоженека. А това е моята... Да. Скъпа невеста. Да режеш и у фризера. Откъде си пожелаеш? Трябва да дой комата. Ето и комата. Ей, комата. Тук без кома не може. Горчиво! Да? Не. Дай друго. И ние трябва да задобим тази традиция, която не е... От колко години не е вече, Тико? От 30. От 30 години не е правилно то празник. Кутираме ЗЕВ 16. Аз съм платено. Ето. Помощите ЗЕВ 16 се бигат в тази кутия. А ебо и самия ЗЕВ 16. Ебо и самолет, така че го купуваме. Ако не се кефиме, не го правим. Много не кефим. Бях събрала около себе си 10 приятеля, които не са местни даже. И бяхме решили да се маскираме и да тръгнем по улиците. И може би 10 дни преди обявената дата се появи един човек от тази махла, в която е провеждан Джамала. Оказа се, че е участвал като дете, той е бил 10-12 годишен. Каза, аз опитвах преди 2-3 години да събера доброволци, така и не се случи. Обаче вика, дай да видиме тая година какво може да направиме. Ма ние имаме само 10 дни, как да стане цялата работа? Трябват ни хора, трябват ни униформи, костюми. Нямаме никакво време. И започна да се обажда на този, на онзи. Доста хора отказаха и въпреки всичко, нали, ни поне 10-15 човека казаха, е добре, да ще участваме, не знаеме какво е това, ама ще участваме. И
съботата преди 20 януари миналата година в читалището започнахме да събираме реквизит. В продължение на един час започнаха да прииждат коли пълни с униформи, с всякакви стари предмети, дрехи. И в един момент ние събрахме много-много реквизит. Традицията се спазваше до 85-та година, беше прекъсната и сега се пое от миналата година от младите хора, пак така се сетиха, за да се продължи. Спомням си, най-много се маскираха на стражари. Тогава още беше много стражари. Имаше Булка си, имаше Младоженек си, имаше Мечка си, имаше гледачки циганки в групата. Тогава също беше много хубаво, тъй като ветераните, които ги возиме в Айтона, това са хора, които имаха тогава позиции в театъра, така нататък, и ползвахме костюми от театъра. Не сме правили никакви допълнителни репетиции на цялото събитие. Всичко стана много спонтанно. И се получи. В един момент човек се чувства зареден с енергия и събира сили да направи неща, които в нормална ситуация не можеш да направиш. Може би в този момент кръвта говори. Хайде! Иди, давай! Удача, как е? Не, бе, батко, на другия ден не мога мръдне. И сега на площада един голям огън ще има, ще се има хора, танцови ансамбли и хората ще се веселят за здраве, живот и берекет. И ще бъде запален огъня, вероятно това е остатък от обредния огън. Може би огъня също изчиства злите сили. И около него ще се съберат много хора и ще се поведе едно хоро, което ние миналата година нарекохме джамалско. Се попремине по домовете, нали, празника приключва с пожелание така за здраве, живот и берекет на всички. Предстателно обследване биографията на Карантила Меракова Ташкова по баща, а се брака Ташкова Куртева констатира, че младоженката е готова за преодоляване на жизнени и физически функции и може да бъде приета в качеството си на съпруга и майка. За задържането на мъжа до златна сватба тя притежава богат арсенал от качества, като прекрасни очи, чупливи коси, дълги крака, нежен глас, стойка добра, височина подходяща,
фигура идеална, здраве крепко, талия е бюст, Карамфила Меракова Ташкова. Вземаш ли за свой законен съпруг Сокол Чуканов Куртев? Да го обичаш, да му бъдеш вярна, в добро и зло да бъдете винаги заедно. Мистрил, кажи дама! Остатък от средствата най-вероятно ще бъде дарен. Мисля, че има няколко деца в квартала, които се нуждаят от лечение. Също така си мислехме, документирано е, че на края на селото е имало един хан, в който няколко пъти е отсядал апостола. И там има един камък, на който е написано, има бележка за събитието, но едно от предложенията е там да възстановиме, т.е. да направим един паметник в почет на апостола. Абсолютно има смисъл, защото по този начин младото поколение вижда едно прекрасно веселие, една сплотеност на хората, тъй като хората са ангажирани всеки с задачите си, не могат да се обединят да се сплотят, нали, да направят някакво тържество, а пък така по този начин се обединяват хората за здраве, за хубаво. Смисълът за мен е, че тези хора, които от работа се прибират вкъщи и не контактуват помежду си, в един момент се сплотиха, за да извършат, тя не е малка по обем работата. И се получи една чудесна организация, значи, че има нужда от такива празници. Тук пред очите ми се срещнаха хора, които примерно са били съученици, са студенти, и в един момент живота ги е пръснал. Те живеят врата до врата и в един момент те се познаха и се зарадваха, че са заедно и че ще се веселят. Ами има смисъл. Първо има смисъл от това, че хората се отново събират и се опознават и общуват. Това е според мен за днешното време, което води до всеки си забил носа в телефона. Мисля, че това е едно хубаво нещо. И мисля, че първо е това. Второ е едно веселие, което се с весело си стъпани се да се гонят тие с хора, да плашиме лошото. Не е лошо нещо. Може би ме привлече идеята за това, че събирайки и виждайки кои са дейните хора, може би ще можем да направим и други хубави неща за квартала. И което вероятно ще се случи, защото бих казала, че тук има няколко силни общества. Всички тия, дето виждате, малките мечета, меченца, това са малки дечица, които ще го запомнят, така както са били малки. И ние сме били някога, съм започнал от мъничек да ходя, още от 5-6 годишни са ме водили. И то си остава в сърцето на хората това нещо.